Здравейте, приятели, аз съм Гошпли и днес ще заснема пета част от моето оцеляване. Тази серия е за един мой приятел. Специално за него, той ми каза да направя стена. И сега снимам за него. И направих няколко неща. Нещо ми се бъгна с Майнкрафта. Помните неща ми изчезнаха от честовете. И да, направих нов армор. Както виждате. И да започваме. Някаква глупост. Такова неща. Костите. Нещо не става с тях. Фирмата трябва да взема. What защо лагва ти? Още не ми е заредил мапа. Котката мялка, ако чуете. Мълчи, бе! Кой искаш, бе? Да се набия ли искаш? А? Мокна. Тежко. Сега тук те взема. Добре, мисля да спра. В смисъл, ще пусна клипа пак като го направя цялата, като взема всичко. Аре. И ето. Готово. Изразах го. Сега. Всичко е както трябва. Взех и бамбука и тук ще глупости. Тук вече няма място. Ще я вкарам вътре. Почти половината неща ги няма. Тук сложих някакви неща. Ето. Сега тук сложим още, защото съм пълен. Каква глупост. Тук направих малко подобрения. Тук нищо съм правил, само тук сложих малко тикви. Тук го оформих. Тук сложих лава. Не е както трябва. Доста ма дразни. Както виждате, тук е по-различно. Тук малко вода. Това е. Тук малко го подобрих. По-добрят ми налепът. Сложих малко картини. Яко стана. Ето насам тук направих специална стаичка. Така път, че тук всичко има. Не знам как не се запалва. Ма яко стана. Ето. Просто някаква стаичка направих. Имах много сандстоун. Яко стана. Това е едното от новите неща, които направих. Тук май нищо не съм направил, освен добавих тук малко глупости. Тук честа. Тук няма нищо. Тук някакъв фейл. Да, направих нещо подобрено. Ма е станало някакво тъп. Оставям го просто. Тук ще правя още стаичка, ама не знам къде има. Мисля сега. Купая малко. Просто, не сега. Сега няма го взема, после ще го взема. Това. Нищо, но почти нищо не съм направил. Това е глупости. Тук има една тайна стаичка. Мама кефи. Точно под столите. Няма ли торч? Да се направя. Имам всичко винтейдж. Мадама да не се бъгне. Сложим да има.
по-различно. Не. След ето и. Чак. Но як. Ама кеф. Тук само напреде. Идеално. Нещо. Но як. Кеф ма. Тук е някакъв фейл. О. Нищо ще направя. Нали ми трябва само едничко? Да. О. Оф. Това ми е лошо. Тук ще сложим да има. Тук, да видя кой има. Оф, още ли продължая? Не видим докъде стига. Тук Cobblestone. Тук излиза. До знака. Т.е. до името ми. Това е то. Почти нищо нямам. Сега мисля какво да правя. Мисля да покупая още. Ма трябва да взема първо. Такова нещо. Санд. Имам санд. Сега ще подобрявам още. Тук не го трябва. Тук макети. Тривичка. Използвах бон мил. Имах кокаля. Няма сам коста. Че аз взема факли. Не сме направи. Ще направя още пръчки. Ти. То. Може да е кирки, да. Добре, ще окей. Тази тривичка не съм слага аз. Кейфма няма да я махам. Ти ще оставя. Но як седя. Той без това няма как да се сложи. Ще оставя. Ще направя стълбички. Без това има в мене. Колко да му се качва? Тук е сложа. 1, 2, 3. Ете, колко да не е някакъв фейл. Спокойно. Лава. Баш тъпто. Имам ли куба? О, ще го градя с Cobblestone. Не бе. Хем да мога да я виждам, хем да ни падам. Вкъща титъм, още не съм го открил. Тук има още лава. Там моторче. Тук долу кой има? Къде е под... О, там се съм пак още лава. Тук няма. Там горе се вижда. Опа. Отмени ли са... Спа ги оставих. Имам редстоун. Мала още. Няма. Сега. Ще взема насам до туда. Още куба. О, да. О, първите ми диаманти. Тафа. 6, 7, 8,
9, 10, 11 диаманта, 12, 13, 14, 15, колко са 17 диаманта, 18 диаманта, какво става тук Сигурно 5 спауна на диаманти са били един от друг. Бах тякото. Сега ще направя кирки, мирки, ще направя. Къмо още. Още диаманти. Къмо още едно. Смена. Няма повече. Тук. Едно явно. 20. Че добре, 20 диаманта. Има там злато и тако си. Сега изема ерана. Че аз го ползвам за всичко. Да не падна тук някъде. Не. Съм внимателен. Че както сега има диаманти в мене, не ми се умира. Такова ще лава, аре да фък. Мисля тук ще направя нещо. Те ще го ставя. Тук. Имаше растение. Не бе. Ще сляза долу. Искам да... what the fuck? Не. What the fuck? Не, така. Още ще направя. What the fuck? Бахти, колко му има. Злато. Не ще взема. Сега слава да не ми... Не. Сега долу ще има лава. Няма. Айран. До голда айран, добре. Аз мен има място. Сега едно след друго и ще ми се изрежат. Давай, къде става? То нека да намериш 20 диаманта на едно място. Някой утра странно. Те сега. Тук тъпа лава. Те ще го направя. Тук да не падам. Тук имаше още. Да. Колко имам? 55. Бях намерил още. Сега тук ще потече лава. Да, още долу. Няма. Сега. Къде дойдох? Това. Това да пука. Хубаво, взема то с айран. Заминавам. Сега тук сложа един торч. Да знам, съм бил тук. Тук. Още диаманти да... Това е това. Батякото. 28 диаманта. 28 диаманта. Не стигнах. Батякото. Има ли още? Там, надолу може да има. Тук, какво не съм взел? Кобълстон, взема. И аз кобълстон, коло се ги бъркам. Ще остава едно. Ако имах фършен кирка, тези диаманти щях да ми дават по 3 по 4, мале, тогава става яко. Тук кой има? Лава, може да има диаманти. Да се направя цяло сетче от диаманти и се радвам. Тук още редстон. Тук да го... Топата вода. Чекна. Ама да разне. Заебе. Да, тук още не се е получил обсидиан.
Това се закачвам. Тук ще го оставя. Айде. Тук да сложим едно кобелстон. Още едно. Съм го. Сега да закача. Имам колкото искам кобелстон, тейч. Няма хъба. Няма са пестя. Сега тук ще го изрежа. Го оставя като... Да знам като да го оставя. Басейнче слава. Як ще бъде. Той. Свърши. Бахтяката. Тук го щупа, няма потече тук. Не. Да фак. Че тук хубави неща намерих. Намерих доста диаманти. Харесваме. Та стреличка на кейс. Нима. Бахти удата. Те ще го направя да му се качвам. Сега ако щупа направо, съм бесен. Слушай кояк. Сега. Време си правя... Още това е малко глупости тук. Не. Тук. Кога сложи, кога? Що е да се прави столом? Мале. Намерих такова. Не, ще го взема. Винаги ми трябва. Сега, време е да си правя диаманти неща. Неща да си направиш. Сега. Ще направя две кирки. Ще направя... Какво ще направя? Ще направя един меч. Ще направя... Ще има още 20 диаманта, че... Мисля да направя броня. Да. 12 диаманта имам още. Сега не ми трябва нищо. Сега си ги запазя. Сложа тук. Тази броня. Бахтягата. Хе-хе. Бахтягата. Да, бахтягата. И хора, мисля сега да спра клипа. Доста неща намерих, диаманти, всякакви работи. И много яко изгледам, много са кефе. Ай, чао.